Но гледате и мен, защото когато се появя в кадър, това е още едно доказателство, че е петък, че сте в пейс с мен и че сега ще имаме специални гости. А когато Витков и Воденичаров са заедно, това означава, че скоро ще чуете вълшебните думички Let's do it! Скъпи зрители, една стара максима гласи, че човек е човек, когато е на път. А ние в Пейсмен казваме, дуетът е дует, когато е извървял пътя от кастингите до финалните концерти. Нека да видим как пътуваха Кали и двамата и партньори до сега в Пейсмен. С Богом да носи щастлива. Остави ме, тая мъка, само моя е, помоги ми да забравя. Ще сменя Милен, защото в трите пъти, в трите концерта, онова, което беше проблем за мене, че нашите гласове не си паснаха. Любене, заповядай. Любен Брашлянов, заповядай на сцената. Di un amore grande. Дами и господа, за мен е огромно удоволствие да ви представя водачът на полуфиналната група в Пейсмен и нейният партньор Любен! Нека ги посрещнем, дами и господа! Аплодисменти! Аплодисменти за нашите скъпи, мили гости! Добър вечер, добре дошли! Добър вечер, добре заварили! Добър вечер! А Кали... А ти имаш микрофон? Да, прекрасно е това! За първи път! И го държиш на подходящо место! Което е важно, Кали! Любен е твоят втори партньор. Доволна ли си, кажи ни, от избора, който направи? И може би да ни кажеш дали нещо сбърка пък в предишния избор. Аз съм винаги по-доволна от вторите си партньори, даже в личния си живот. Да, и първите ми партньори обаче са изиграли много добра роля в живота ми. Едните извън сцената са ме научили да бъда по-добра с втория си партньор, а Милен ми даде много добър тласък. Но както споменах в мига, в който го смених, наистина ми беше трудно на мен самата и на него му беше трудно. Не можех да се изява добре в тоналностите, в които му беше удобно на него и обратното. Интересното е това, че наистина като че ли вокално гласовете ви сега гледахме откъсите, звучи особено италианската песен, а и другите също, рока, това, което спечелихте последния концерт, пасват. Ами за рока специално да изпълниш песен на Фреди Меркюри, какво да кажа, това е невъзможно да направиш повторение. Но мисля, че ни се получи заради това, че песента е много популярна, близка до сърцата на много хора. Самата аз с човек с толкова много опит зад гърба си, знам, че музиката е мост във времето и когато изпееш нещо популярно и което по някакъв начин е свързано с положителна емоция между хората, някак си ги връщаш назад във времето, а едно време беше много по-добре от сега. Беше много по-весело, хората бяха много по-откровени един към друг, забавляваха се много по-истински. И може би това, плюс шоуто, което направихме, плюс ако трябва да бъда откровен на моето постоянство на сцената, ни донесе успех. Да.
Така, а Кали, защо, искам един такъв въпрос директен да ти задам, защо избра полуфиналната група от 6 човека, а не от 5? Защото аз наистина не исках да се разделям с голяма част от тях. И ако трябва да бъда откровенна, аз не харесах тази част от шоуто Пей с мен и този регламент. Да, но все не пак... Не смятам, че е моя работа да правя деление между тези звезди. Всички са ми супер близки. Знаете какво е? Ние сме вече 3 месеца заедно. Споделяме много неща помежду си и аз съм близка с Наско и с Ива. С Ива не точно, но с Наско съм много близка, но ето той не е в моята група. Добре, в този ред на мисли, примам, може да те попитам кой мислиш, че ще е най-голяма конкуренция, защото става въпрос все пак наистина за едно шоу, което има огромен награден фонд. Тривиалният отговор е всички. Аз няма да се отлича от останалите, които смятат другите за своя конкуренция, въпреки че мен много хора не ме смятаха за своя собствена конкуренция. И затова имаше пораженчески физиономии, когато изведох в генералното класиране на първо място, защото някой не ме смята за конкуренция. От началото на това шоу до днес смятам абсолютно всички за моя конкуренция. Не се страхувам да загубя, не се страхувам и да спечеля. Стрема се да спечеля и го показвам във всеки следващ концерт с постоянството си и отношението си към тази сцена и към публиката. Така че, кой смятам точно за моя конкуренция, не мога да посоча. Всеки е потенциален мой конкурент. Сега вече става въпрос. Хубаво е, че негативният вот отпадна. Сега става въпрос за това да видим кой наистина го подкрепят неговите фенове, какъв таргет са неговите фенове, защото ето, някои от нас имат фенове, които са много малки и нямат възможност да пуснат своя глас за своя фаворит, а това не означава, че нямаш фенове. Сега ще видим какво ще се получи. Шоуто не е много интересно. Шоуто започва сега. Все едно сме в преизподнята. То било. Минали сме няколко от кръговете и сега вече трябва да видим. Наистина сега тези полуфиналните концерти, както и финала, ще бъде наистина нещо невероятно. Ще е много трудно за нас. Традиционната разходка по родните места на звездите и техните партньори бе кратка, но съдържателна, защото се оказа, че родните места на Кали и на Любен съвпадат. Двамата решиха да си поговорят за живота на спокойствие в едно любимо на Кали място в родната София. Нека видим. Е, бре, Любо, какво правиш тук, бе? Това вика на коне ми мирише. За какво сме тук? Ами, една кобила къде може да доведе? Искам да ти покажа място, което се зареждам, за да се чувствам добре на тази. Ще съм страшно доволен. Това ти покажа моят кон. Имаш си твой? Моя личен. Сашо, виж, уникален пич. Искаш ли да яздиш? Да. Едно е го е Елдорадо. Здравей. Сега да видим, Любо, как ще се справи. Ти не издавай. Люба! Леле, как се метна! Nice. There's just one thing. You see, we never, ever do nothing. Working for the man. Nice. Easy. Day. Айде, Елдорадо. Пускайте смеси, че Елдорадо трябва да яде. Да, ще иска. Браво, мой тумчер. Айде, изчезвай. Good evening, folks, and welcome here in this beautiful place called South Big Show. Къде дрема, къде се дръпа, та големия си талант не го реализира до 51 годишната си. Примерът, който не бива, на който не бива да подражавате. Въснал той в Америка, после в Гърция. Защо комунизма, помниш ли го въобще? Помна, да. Потиснато с отсякъде. Всеки седмица си бех при кварталния, защото съм казал виц, бан в колата, на Московска, три етажа надолу под земята, майор Нинов. Че с книга да ти избухат отзад по черепа. По малкия мозък. Кацнал самолет, да. Цялата тази история ни отдалечи от кръвта ни. Земята ни българска. И затова сега, когато ме питаха защо се върна след толкова ми, еми носталгия, ами тя те яде. Аз и ти сме България. Да. Аз и ти сме семейство. Народа да са нашите деца. Ако аз и ти всяка сутрин се събуждаме с следното отношение към деня. Нищо не върви, майко, ще да се напи днеска. Да. И другия вариант. Ако днеска не имаме свободе, да ядем,
Дай бе, мъж, усмихваме днеска. Една цигарка имаме. Дай ще изпушим едва от тази дръпна чешба. И ще бъде щастлив и доволен. Обеден как ги съм... казваш те хубави неща, пък караш туарег, бе? Пушвам и караш трабант. Бе, де, туарега, огледам и се от туарега ли? Те докато... Фалшива! Много си невъзпитал. Кой ти подари туарега? Любомире е. Любомире. Е, супер е. Писенце, сега ще ти кажа, имахме един голям... Е, нервираме, бега. Не, те нервирам. Тъжното е, че процентното съдържание на хора, дето аз им обяснявам как се събужда щастливи, ми гледат туарега, е по-голямо от хората, които наистина искат да бъдат щастливи. Аз и кали се месо, ти лут ли си? Един от двамата ще е сигурно без коса. Кали, защото я да се любим? Селенин, какво кажеш? Цела пица, Пловдиско. Та, тъпо парче, какво ти кажа? Дискофел старец. Ама папе. И много се забавлявам с него. А ядосваме, защото една такава показателна черта за нас българите, включително и за мен, е много да завиждаме. Ми карам туарег, как го карам? Моя си работа. Кво ме гледаш? Вместо да се мотивираш да си купиш и ти туарег, купи си ме, пич. Бачкам, питате ли ме, питаме, карам туарега, пита ли ме по колко часа спа? Пита ли ме през какво съм минала, за да го карам това? Аз това не те питам. Ама виж как казваш. Не, наистина, Кали е права. Тук аз малко се изтървах там, ама исках е така да подразна. Можех да си карам и... в смисъл, както в живота, така и на сцената, винаги съм искала да се развивам и съм го постигнала. Въпрос на желание на човек, мечтите могат да се сбъднат, стига да искаш. С какво ще запомниш предишния партньор, Милен? Милен ще го запомна с много неща. Първо ще го запомна с това, че е странен и различен. Аз обичам странни и различни хора. След това ще го запомня с неговия позитивизъм и желанието му да бъде победител не само в пейсмен, по принцип в живота. И разбирам това негово желание едва от мига, в който се запознах с неговото семейство. Той е истински победител, един истински успял човек. И ако представенията му с мене попречиха на публиката да разбере, защото аз влизам във формите и чета. Чета. Не, че ми пука, чета. Важно е. Ако по времето, докато пеех с Милен, някой си позволяваха да казват, че не е добър певец, аз смятам, че днес Милен като мой гост има възможността да покаже колко е добър наистина, без Кали да му пречи. Добре, нека да видим това. Ще го представиш ли сега? Да. Милене! Стани ме! Заповядай, за мен е огромно удоволствие да те видя отново на сцената на Пейсмен, където преминахме първите си емоции заедно. Благодаря ти. Дами и господа, Милен! Благодаря ви. Almost felt invisible. On the wall, so many nights I prayed. That train, you said to me, be what you want to be, and don't be afraid. Can't be wrong, I feel you beside me, yeah. Every time that you believe, you were there to carry me. Now here I stand, I know who I am, he knew how to guide me. Now this moment feels so never thought the time would be spot until you save me tonight. You were just a step behind when the strength was hard to find. Love, it sets me free. When no one understands, I know
Уважаеми зрители, сега ще видим един кратък филм за Кали. В него под топлото майско слънце звездата разказва искрено и лично за живота си. За живота по принцип и за живота си в Пей с мен. Нека да го видим. Не съм видяла много хубави неща в живота си. Имала съм тежко детство, за което нямам вина. Аз ходех на училище, ходех на работа, спях по 3-4 часа и наново същата история. И се оказа така, че от 15 годишна до ден днешен аз помагам и на майка ми, и на брат ми. Съм щастлив човек заради това, защото знам, че правя щастлив поне двама други хора. Не, минала съм през най-лошото, през което може да мине един човек. Пяла съм, когато пред мене са се избивали хора и съм искала да се прибера. Този етап от моя живот взе много от мен, но ми и даде много. Падна ми една кола на корема, следствие на която ми извадиха далака, шити, рязан черен дроб, кръвоизливи в белите дробове, фрактура на черепа, изчупена ръка, 6 дена кома. Въобще, я съм благодарна толкова много, аз живя втори живот. Музикалните продуценти в България пробутват мазните същества. Те ядете, ааа, шефе! И разни други работи, да не показвам за какви. Когато чуеш изпълнение на Едит Пиаф, ете ми дойде, то остава в тебе за цял живот. А като чуеш Радка Пиратка или нещо такова, ще врътнеш един гюбек и то в случай, че си на 3-4 ръки. 4-4-2 е химн. Не е моето изкуство. Чалгата в България продължава да намира приложение заради това, че управляващите ни се опитват изкуствено да ни затъпяват. Абе да не фана да ме пукнат като то писател. Много ви се моля, всичко е с цел пиар, моля ви се. След още два концерта всичко ще свърши. Минах през нерви, минах през приятни емоции. Няма да забравя емоцията, която изпитах при изпълнението на Квартет Слава и Десислава. Много от тях кръшкаха в изпълнението. Аз като ми дадат задача рок, рап, пея рок и рап. Нали, аз пусти модо, висока ти бедра за плесане. Това е сръбски рок, ама не отговаря. Сърби и рок, айде моля ви се. Нали, кача е рок, да е рок. Страшно обичам любост. Но, мое за извинение, Love Me не е балкански ритъм. Love Me. Са, Кеми Тодорова, велика певица. Чео Рие Шукарие, тя нямаше участие в тази песен. На никой от вас зад гърба не казах нещо, което не бих могла да ви го кажа в очите. И който и от вас да спечели, ще очаквам да почерпи. Ако съм аз, ще почерпя аз. Кали, ти изрази леко недоволство, така да го кажем, от подхода на Камелия и Любо към задачите. Сега ти си ги избрала в твоята полуфинална група. Мислиш ли, че те ще изпълнят задачата, която им постави? Неизбежно, нали съм ръководител на групата? Добре. Тоест, няма да позволиш такива... Няма да позволиш такива варианти, като с Love Me и с Чай Шукария. Аз познавам продуцентите на шоуто Куку Бенд от много дълги години. Това, което са ми правили добро впечатление, винаги е професионализма, с който работят. Видях се с тях, говорили сме, поставиха ми едни условия, които аз пазвам до ден днешен. Не съм нарушила нито едно условие. Докато много от колегите ми направиха неща, които бяха извън регламента. Но окей, шоуто ни се получи по-готино. Шоуто пей с мен е пълно с изненади. Да, може би наистина и затова си водач в временното класиране. С това постоянство и с този труд. Да, наистина. Уважаеми зрители, предстоят полуфиналните елиминации. Ако използвам футболната терминология, ще кажа, че преди решителни срещи трябва да се провежда така на място много усилени тренировки. Най-важното попълнение на Кали за големия матч, който предстои, е Любен. Затова аз като един музикален Вили Вуцов ще му дам възможност да направи последна тренировка преди решителния матч в понеделник. И така, дами и господа, представям ви Любен и песента Mac the Knife. Аз си един наш собствен аранжимент, между другото. Много ми е драго, че сте тук всички. Най-вече и Кали ще го направя за нея, защото много я обичам. Учетата ми дадоха една супер идея. Това е песен, с която съм закърмен. Винаги съм пял, само че в свинг. Сега ще ви я направим различно. Yo, brother Jamaica, give me a beat. A one, two, three. Yo, put your hands together. We gonna do about 2% chase and a 98%
way out of sight. When the shark bites with his teeth to ya, scarlet billows start to spread. Както всяка звезда, нашата звезда Калис има своя екип от професионалисти, които се грижат за нея и за творческите изяви. Тя казва, че това са едни от най-важните хора в живота й. Представям ви текстописица Росен Димитров, композитора Георги Кутев и имиджмейкърът Георги Минчев. Заповядайте, добре дошли. И настанете се. Най-малкият Георги, заради който всичко, което правя, си струва. И най-малкият Георги е тук, нека да го аплодираме. Кали, кажи ни, само работата ли така те свързва с тези хора? Не, разбира се. По някой път, когато не ми достигат парите,
се разплащаме по много особен начин. Нали, как? Знаете, все пак аз съм певица, не забравяйте. Все пак? Да. Как се работи с Кали, да ви попитаме? Кой ще вземе инициатива? Може да бъде много трудно, може да бъде и лесно. Защо? Трудно е, ако не я познаваш. Доста различна е, много взискателна, много остър камък е. И според мен е, или си пасва един човек да работи с нея, или просто се отхвърлят един друг. Но след като я познаеш, тя, първото, което е, тя наистина е 100% професионалист. И оттам нататък става лесно. Аз ще кажа, че по принцип е трудно да се работи. Имах един приятел, който на времето казаше, не е лесно да се дига тежко. По принцип е трудно да се работи. Дали ще работиш с Кали или с който и да било, е трудно да се работи. Тя е един от малкото, според мен, хора, които наистина работят. В този смисъл е трудно, но това не е неприятно. Трудно не винаги е задължително означава неприятно. Ема беше ни неприятно. Ние в Америка с него щяхме да се биеме. Да, между... Ето, ако няма скандали в един екип, може би... В интерес би, не е да най-дълго време работя с този младеж. 18 да. Години. Е, ми тогава, твоето мнение... 10 години любов. За работата с Кали. Той си мълчи, вече. Щом 18 години мълчи. 18 години, да. Наистина сме от 18 години заедно. Свързват ни приятелство, професионализъм и... И много лоши работи. И много лоши работи и хубави. През които сме минали заедно. Абсолютно. Не сме имали какво да ядем двамата. Но той с малките си черни пръсти свирише върху белите глави. Тя наистина се е грижила за мен, докато бях студент. Та, наистина, преминава се през различни етапи в човешкия живот. А според вас, така с кратък отговор, кое е най-ценното качество на Кали? Според че е певица. Вас? Че е истинска певица. В България певица. Има толкова малко истински певци, че ако човек наистина седне да ги броиш, много ще се затрудни. Тя е истинска певица. Това е нещо, което прави най-добре и тя знае, че е певица и че това е, което трябва да прави, защото в България хората си объркват професии. Това е най-ценното нещо с нея. Тя най-ценното е нещо на Кали според теб. Тук сме на едно мнение. Последната песен, която написах за нея, последният текст, се казва Фалшива. Реално е точно обратното. В смисъл, може би тя пък е една от малко певици, която може да си позволи да изпее песен с текст Фалшива, а всъщност да е толкова истинска. И може би не само като певица, а и като човек. Е много истинска и с много голямо сърце. Даже знаеш ли, ние така на майтап между нас, така я наричаме. Ние не казваме Кали или Галя, както истинското име. Ние казваме певицата. Къде е певицата? Чули се с певицата? Да, те така ми викат. Ели певицата, ели голямото жълто пиле ми викат. Да, така и казваме певицата, защото Галина... тя е певица. Голямото жълто пиле ми каже, защото носа 40 номер обувки и защипвам с пръстите като върва и съм като от пилето от улица Сезам. Само аз и викам богиня, защото тя си богинята Кали. Богинята Кали. Идва с меча и реже всичко. Но ми е най-хубаво, като ми кажат мамо. Не певицата. Значи, най... Уважаеми зрители, Кали влезе в Faces Man с, как да кажа, някакси с штампата на поп-фолк певица, но я видяхме пее с огромно удоволствие всякакви стилове. Поп, рап, италиански песни, дори стана победителка в последния ни рок-концерт, а тази вечер в нейното си шоу тя ще изпее това, което е на душата. Тя нещо ни е подготвила. Нека да видим с каква песен ще ни изненада. Дами и господа, Кали! Ще ви изпее една песен за един хиподил и още нещо. О, благодаря! Докато Жорко вземе мястото си зад клавишите, искам да ви благодаря за прекрасните думи. Не знаех, че толкова ме обичате. Всъщност вие ме псувате ежедневно. Това е за предкамерата, не знаеш, че всичко това е полза. Нали трябва да спечелим по някакъв начин това предаване в крайна сметка? Всичко това е някаква полза. Искам да поздравя всички мои приятели в тази зала и да благодаря. Те са малко, но пък са хора, на които мога да разчитам винаги. Можех да напълна скамейките с лица, които дори не познавам добре. Искам и да благодаря на целия екип, включително и на онези две момчета, които винаги ми правят най-прекрасното кафе и най-прекрасния чай. Благодаря ви.
αρώματα, δίχως φως και χρώματα. Τα παράθυρα μου είναι κλειστά και εσύ μου λυπείς πάλι ξημερώματα. Κλαίω σε άδεια στρώματα, το τηλέφωνο σου είναι κλειστό και εσύ δεν είσαι. Σε σένα δεν αξίζει τίποτα. Τα πάντα γύρω μου ψεύτικα και ύποπτα. Χωρίς εσένα δεν υπάρχω, χάνομαι. Την απουσία σου στο κορμί μου αισθάνομαι. Χωρίς εσένα χωρίς σένα, ναι, δεν υπάρχω, χάνομαι. Την απουσία σου στο κορμί μου сега някой ще спечели първи полуфинал в раздаването на 1000 лева. Първият победител, печелещ 1000 лева и предметни награди от Vivatel и Nivea, е зрител с телефонен номер. Разбъркваме. 359-889-814472. Честито! А сега да видим и победителя във втория полуфинал. И така, 1000 лева и предметни награди от Vivatel и Nivea, печели зрител с телефонен номер. Разбъркваме, разтръскваме. Да, разтръскваме и телефонния номер и зрителя е 359-893-86-8205. Честито! Честито! Дано ви стигнат до финала. Ако не, ще раздаваме следващия петък отново. Сега тук обикновено задаваме въпроса за какво са ви всичките тези половин милион лева.
Но, сериозно, вижте, каква идея има Кали за наградата от Пей се с мен, ако е спечели. Уважаеми зрители, намираме се в музикално училище Любомир Пипков. В главата ми отдавна се е заформила една идея, за която 500 000 лева са едно добро начало. Направата на едно музикално училище за таланти. Училището е кръстено на мене, Любомир Пипков, защото много пипов. Много труден инструмент. Иска много сила, много воля. Ако не си пееш барабаните, няма да можеш да ги свириш. Значи като кажеш капъш, това значи, че удръш каса и фус, нали? Като кажеш туго-дотра-тра, туго-дотра-тра, туго-дотра-тра. И като направя училището така, не, за учител по барабани в АА. Ще се учи музика, защото музиката трябва да се учи, за да се произвежда. Но ние сме в България, нещата стоят малко по-различно. Запи се село, проболе. Това е на Годжи големия син, аз го знам, че е толкова малко. Ти сигурно ще еш по-добро до щастна. Еми, не знам. Задължително да станеш по-добър от мен. Много е по-добър. Тук е пълно с малки дивни. Да. Със сигурност. Стига сте правили молове, богаташи и правете училища. Че не се отчаивайте, че всичко е чалга. Наистина, всичко си зависи от нас. Ако им наложим хубава музика, хората ще слушат. Това ми е племеницата. Ти ще не се яви на конкурса, без мен да те взема тебе, не то. То. Дърти ти. Супер. Дядо ти. Тези деца, тези таланти имат нужда от това да останат в България, да развият таланта си тука и заслужават не по-малко парите на всички, които имат желание да помогнат, включително и аз, ако спечели наградата, а не да си давам парите за това, че някоя циганка си изтърсила бебето и го е хвърлила и не иска да го гледат. Те не заслужават по-малко, те заслужават много повече, защото се трудят отгоре на всичкото. Кари, ще стигнат ли според тебе половин милион лева за... Аз наистина трябва да озъптя мнението си и откровенността си, защото не знам къде ме снимат и къде какво ще сложат. Но аз мисля така наистина. Дали ще ми стигнат 500 хиляди? Искаш да ме питаш какво ще направя с тия 500 хиляди, ако ги спечеля? Yes. Да. Ще ги похарча със сигурност. А, ясно. С удоволствие бих посетила Малдивите. Някое екзотично място. Бих се позабавлявала малко, защото го заслужавам. Ако спечеля тея пари, значи съм бачкала здраво, заслужавам ги и заслужавам малко да похарча от тях, за да си почина. При всички случаи ще потърся начини да ги удвоя, защото за реализацията на една такава голяма мечта, като това да направя музикално училище, са нужни много повече от 500 000 лева. Но основното, което ще направя с парите като цяло, така като заключение мога да кажа следното. Парите са за да ни служат и за да ни правят щастливи. Ако аз съм щастлива, около мене ще има много щастливи хора. Ще се опитам да бъда щастлива с тези 500 000 лева, а сина ми ще каже какво да му купа. Искаш ли да кажеш, какво ще направим с парите? Какво ще направим с парите? Не знам. Ето, виждате ли колко е принуден и не манипулиран отговор. Всеки нормален отговор би следвало да не знам. Дай ги паше вида. Дай ги паше вида. Добре, Кали, благодарим ти много. Сега ще демонстрираме нашата система 3-3-2. Тук има три плика, които ще дадем за вас двамата. Заповядайте, това са вашите награди от генералния спонсор Vivatel, награда от официалния спонсор на Paceman Philips и награда от Nivea. Да продължавате да ни радвате, да ни пеете хубави песни и наистина... Само не знам само връзначката за какво ми е. Ами, заповядай. Все ще намери някъде поле за изява, така да се каже. Аз опитвам да поддържам тялото си в неокоснен вид и мустака го махам редовно, но щом смятате, че имам нужда от самобръсначка? Дами и господа, това беше специалното ни шоу с участието на Кали и Любен. А вие гледайте полуфинал в понеделник, дами и господа.
след който някой ще трябва да си тръгне. Не забравяйте и специалното ни съботно издание. Аз също ще го гледам, защото не знам какво има в него. А вие, скъпи приятели, останете с програмата на Нова телевизия! Бейсмен се излъчва със съдействието на Viva Telmania за цял живот. Coca-Cola. Жажда за музика. Satinel Ice Premium. Не боли да опитате. Красиви крака, седмици наред. Бейсмен гостува в хотел Метрополитън.